Как се казваш? Пламен. Приятели, Пламен, аз съм Сашо. И на мен. Ти откъде си? Ами идвам от град Варна. Като цяло аз се занимавам с брейкденс. Това нещо е родено в мен. Това ми харесва да правя, това правя и това искам в момента да го покажа. Аз съм негов приятел. Пацо е много позитивен човек и таланта на Пламен е да сбъдне мечтите си и да ги следва. Това е най-големият негов талант и аз вярвам, че той ще спечели. Готов ли си да излезеш? Не. Не? То никога не сме готови, ама трябва да се излезе. Здрасти. Как се казваш? Пламен. Пламен. Откъде си, Пламене? От град Варна. На колко години си? На 20. Притесняваш ли се да говорим за това състояние, За нищо не се притесняваш? Да. От кога си така? По рождение. Ами аз не съм се събудил един ден и да съм си казал време ти да танцуваш. Това нещо не се е случило с мене. Просто аз като цяло танцувам от малък. Нямам търпение да видя номера ти. Заповядай. Не знам дали си даваш сметка, Пламене, на колко много хора даваш надежда с това, което правиш. И затова аз искам да те прегърна. Благодаря. Това е голям човек. Хора ме срам, че имам крака, на които мога да се изправя, макар и с уважение към теб. И че много други хора имат крака, които не заслужават и капка уважение. Аз искам да те попитам, музиката, на която танцуваше, ти сам ли си я избра? Да, и хореографията, и... Всичко е твое. Да. Невероятен си. Защото не само танца, който направи, те сами виждат. Не само танца, който направи, а самата музика, всичко комплексно, заедно, ме накара страшно много да се развълнувам. Аз не те виждам като човек, който има някакъв дефект. Аз те виждам като артист, който дава душата си в това, което прави. Браво! Мерси. Пламене, ти си невероятен човек и си вдъхновение за абсолютно всички нас и за цяла България. И много ти благодаря за това, което направи.
Мерси. Дали продължава напред Пламен? Аз предлагам да и не, да кажем всички заедно. 3-4. Да! Благодаря. Пламене, чест и почитание, приятелю. Аз знаех, че ще ни разбиеш главите, ама нямах представа, че това ще бъде така. Вече страхотно, да разбираш.